Ето, оставяме споменче. Доброто, приятели! Днес ще ви разкажа за една много интересна змия, елегантна, която може да се катери добре по дърветата и е символ на медицината, ескулаповата змия. Тази, която виждаме на емблемите на аптеките. Почитана в Древна Гърция, за съжаление, сега има от много хора избивана, както всички други змии. Това е ескулаповата змия или смокът мишкар. Ето един представител на аманитите и ядливите, аманита рубесценс. Нещо, което разказвах в видеото за гъбата булка, как мицелът обраства плодните тела, когато станат стари и се изхранва с тях. Ето тук още една. И тук има още една. Вижте ги, като са поостарели и са обраснати с гъбните хифички и гъбката се храни с тях. Тази година ми върви на бебета смочета мишкарчета. Ама са много симпатични бебишондирчетата. Поредната костенурка след копулиращите няма да я хващам, няма да я тормозе, защото сега се размножават. Ще видя само кой вите. И това е шипоопашата. С двете щитчета отзад, по-светлата коруба, тестудохерман. И тук попада на още една четвърта костенурка. Отново с две щитчета отзад. Разгонени са и зайците. Вижте ги колко са доверчиви. С оперени уши. И нищо не ги интересува, освен размножаването. Бръмбърче е Златка от род Цетония. Някои им казват погрешно майски бръмбъри, но майския бръмбър е с по-скромен цвят. Те са от едно семейство, между другото, доста си приличат по формата по нея. Но цетониите са си цетонии, те са златки. Няколко вида в България. Специалистите ще кажат кой вид този. Например, колегата и приятел Денис Градинаров от Софийския университет. Поздрави за него.
Ето оставяме споменче. Сладурчето. Това е повърхностно. Въобще няма болка и даже по-малко боли от татуировка.